posilnu. Изключително мотивирано всяко едно от тях да работим изцяло
изцяло в интерес на потребителите, така че те да бъдат максимално улеснени от една страна и от друга страна да се погрижи максимално за живота и здравето на както на битовите потребители, така и на хората, които обслужват съответните центрове за плащане към критериите на разпределителни дружества. Набелязваме няколко категории мерки. Първата и най-важна мярка е свързана с осигуряване на непрекъсваемостта на снабдяването с електрическа енергия. В тази връзка и от страна на трите разпределителни дружества така беше ясно заявена позицията, че всяко едно от тях преустановява всички планирани дейности, свързани с рехабилитация на мрежата, като разбира се ще останат единствено и само случаите на неотложна необходимост от ремонти, неотложна необходимост, която е свързана с това да се възстанови, ако някъде има прекратено подаване на електрическа енергия, то да бъде възстановено в максимално кратки срокове. Така че всички планирани дейности се преустановяват. Тук искам да отворя една скоба и да кажа, че и по отношение на тази прекрасна инициатива, която стартира колегите от Министерството на образованието, за това нашите деца да могат да тече процеса по обучение по телевизията, това също ще бъде една много добра мярка и много добра стъпка, така че ще бъде гарантирано подаването на електрическа енергия и непрекъсваемостта на доставките, така че всички деца да могат да бъде гарантирано това, че те ще могат да проведат своите учебни занятия съвсем нормално и спокойно. Друга много важна мярка в тази конкретна ситуация, свързана с сигурността на снабдяването, е това, което предстои да проверят колегите от трите разпределителни дружества във всички болници на територията на страната. Болниците представляват една особена категория на потребители на електрическа енергия и всички те, освен стандартното захранване с електрическа енергия, са длъжни да разполагат и с собствените разпостове и да гарантират алтернативно захранване с електрическа енергия чрез посредством агрегати. Така че колегите от трите електроразпределителни дружества от днес стартират проверка на всички болници на територията на страната, за да проверим как функционират тези системи, които са собственост на болниците, дали те са в изправност и дали биха могли да реагират адекватно при евентуални смущения в подаването на електрическа енергия. По отношение на другата категория мерки, свързани с гарантирането живота и здравето на хората, от една страна колегите от ТРП-та, които работят в центровете за разплащане, от другата страна това са битовите потребители, които искат да платят своите сметки. Тук също са предприети поредица от мерки, набелязахме на как конкретни действия, които трябва да бъдат предприети. От една страна колегите от трите електроразпределителни дружества ще стимулират изключително много това разплащанията и всякакъв вид информация, свързана с подаването на електрическа енергия, с сметките, с други въпроси, които възникват, да се осъществява онлайн, като за целта всяко едно от електроразпределителните дружества на своя сайт е посочило съответен имейл адрес, телефон за връзка, така че всички потребители да имат битови потребители, да имат възможност по възможно най-бързия начин и да се избегнат преките контакти и струпването на много хора на едно и също място. За тези потребители, битови, които ползват в по-ограничени са възможностите им от гледна точка използването на онлайн услугите, това са предимно възрастните хора, които са свикнали да плащат своите сметки в центровете за разплащане, то предвидили сме няколко основни мерки. На първо място колегите пренастройват работата на центровете за разплащания, като се създава организация, която да даде възможност да се осигури такъв брой клиенти в съответния център, колкото е броят на гишетата. Въвежда се и съответно мярка по отношение на влизането в тези центрове. Просто моля колегите, моля всички потребители за търпение и ако евентуално има опашка пред подобни центрове, да знаят, че това се прави името на тяхното здраве, на техния живот и в името на това да не се разпространява вируса COVID-19. Така че моля за търпение и моля за разбиране в тази посока. Отделно от това са предприети всички мерки, свързани с дезинфекция на помещенията, в които ще влизат съответно битовите потребители и ще плащат своите сметки. Така че всички трябва да бъдат абсолютно спокойни за това, че са предприети необходимите мерки и действия, съобразно заповедта на министъра на здравеопазването за предприемане на конкретни стъпки в тази ситуация. Още една важна тема, която е свързана с плащанията на сметките за електрическа енергия.
което искам да кажа, първо искам да отворя една скоба по отношение на така появилите се предложения, мога да кажа на река, за това да се наложи едва ли не мораториум върху плащането на сметките. Тук искам да кажа, че това е така едно доста опасно рисково предложение и ще си позволя да, така да изразя едно мое мнение, че може да стигнем до ситуация, в която популизма да стане по-страшен от вируса. Затова призовавам всички битови потребители, всички граждани да се отнасяме абсолютно отговорно към ангажиментите и задълженията, които имаме. От страна на правителството, от страна на директорите на разпределителни дружества са подготвени пакети от мерки, които са свързани с това да се продължат сроковете, да се удължат сроковете и възможностите за плащания на сметки, като се прави съответното разсрочване. Така, например, срокът по общите условия на договорите, които имат електроразпределителните дружества за възможността за разсрочване на определени плащания 10 дни. Този срок днес в рамките на заседанието решихме, че ще бъде удвоен, като съществува възможност и опция, ако ситуацията изисква това, този срок да бъде и допълнително удължен, ако това се налага. Така че хората трябва да бъдат спокойни, че ще им бъде дадена възможност съобразно техните възможности да могат да платят сметките си при максимален комфорт за това. Но да се говори за преустановяване на плащанията, това е една много рискова стъпка, която ще доведе до много сериозно напрежение. От една страна в самите електроразпределителни дружества и по цялата верига на там, НЕК, производителите на електрическа енергия, това ще доведе до една междуфирмена задлъжнялост, която много трудно ще излезе. А има един друг аспект, който искам да знаете и да обърнем внимание на това, че ако се допусне подобно нещо, ако се върви в тази посока, която знам да звучи добре от популистка гледна точка, но важно е какви са резултатите, които тя би имала, това ще доведе до ситуация, в която след месеци и два битовите потребители ще имат да плащат не една, но ще имат да плащат две или три сметки, което ще ги затрудни много повече, колкото това да направим всичко необходимо, разбира се, с помощта на държавата, с помощта на електроразпределителните предприятия, да си платят сметките в рамките на сроковете, които ще бъдат дадени. Пак казвам, решихме, взето решение, ще бъдат удължени тези срокове за плащания, а в индивидуални случаи, там когато съответният клиент няма възможност да плати в тези срокове, той може да подаде искане и да се направи разсрочване на неговия дълг, съобразно съответно неговите възможности и след разговор с съответното електроразпределително дружество. Това по отношение на мерките, които днес обсъдихме и набелязахме. Тук искам да отбележа и още една тема, която стои на дневен ред. Това е темата, свързана с природния газ и това, което поехме като ангажимент в максимално кратки срокове, заедно с Комисията за енергийно и водно регулиране и всички заинтересовани лица, да бъде разработен механизъм, който да позволи на всички клиенти на Булгаргаз да бъдат възстановени сумите, които са надвзети и сумите, които са резултат от предоговарянето на условията на договора за доставка на природен газ между Булгаргаз и Газпром. Днес до 17.30 часа изтича срок за подаване на становища от всяка една заинтересована страна. Ние няма да удължаваме този срок, тъй като искаме в рамките на тази седмица максимално бързо с колегите от Комисията за енергийно и водно регулиране, с колегите от парламента, да предприемем всички необходими действия, така че този въпрос да бъде разрешен и всички клиенти на Булгаргаз да могат да получат съответно сумите, които са надвзети месец от месец август 2019 година до настоящия момент. Така че това са основните мерки, които набелязваме. Ако има въпроси, и аз и колегите от тези разпределителни дружества, първо господин Иванов. Момент. Само секунда. Добър ден и от мен. Преди всичко искам да отбележа, че извънредната ситуация, която се намира нашата държава и уверенното извънредно положение, изисква повишена отговорност от всички институции, дружества, всички лица, като и граждани на Република България. В съответствие с това, днес на работна среща с представителите на трите електроразпределителни дружества, министър Петкова и аз обсъдихме съвместни мерки, така
такива, каквито бяха отбелязани от министър Петкова. Искам да отбележа, че първото и най-важен ангажимент от страна на дружествата е осигуряването на захранване, непрекъснато захранване в цялата страна. Това е важно не само заради обучителния процес на обучение, който ще стартира от днес или утре от Министерството на образованието, но също така и поради обстоятелствата, че много дружества, както държава, така и частни, позволиха на своите служители да работят от техните домове, така наречения home office, което изисква работа действително с компютри и с непрекъснато електрозахранване. Особено внимание все пак трябва да се отдаде на обстоятелството, че се предприемат всички мерки, за да може здравните заведения и съпътстващи подобни заведения да имат гарантирано захранване, включително и резервирано такова, с цел да не се позволи в нито един момент прекъсване на захранването в болничните стаи и болничните заведения. Що се касае до мерките, които бяха изброени, свързани с облегчаване на потребителите при разплащане с съответните дружества, нека отбележа, че всъщност два пъти се увеличава срока, който се предоставя на крайните потребители на електрическа енергия, да се разплатят с съответните енергийни дружества. Едновременно с това, той, което каза министър Аврамова, подобни са поставими се и мерките, които се вземат и по отношение на сметките, които хората държат по отношение на потребената вода. Аз считам, че ако се стигне до спиране на плащането на битовите сметки, това би било истинска катастрофа. И за да бъда достатъчно ясен, ще ви дам пример с природния газ. Така както се предлага, би трябвало потребителите на топлина енергия, на парно отопление, например в София, да не платят своите сметки, което ще означава, че топлофикация София не може да събере дължимите суми от потребителите. Оттам тя не може да се разплати с доставчика Булгаргаз, а Булгаргаз не може да приведе на външния доставчик Газпром Експорт необходимите суми за следващата доставка на природен газ. Т.е. страната ще бъде изправена в риск да не може да постъпи природен газ както за индустрията, така и за всички топлофикационни дружества. Сами може да разберете какъв катастрофичен сценарий е всичко това. Комисията за енергийно и водно регулиране отчита първо с задоволство от това, което беше договорено с трите електроснабдителни дружества и мерките, които са набелязани, са изцяло в съответствие с техните лицензии, с общи условия на дружествата и с правилата за работа с потребителите, където именно внимателното и уважително отношение към потребителите е един от водещите моменти за всяко едно от тези дружества. Набелязаните мерки считам, че отговарят на това условие. И последно, комисията, естествено, в съответствие с своите правомощия ще упражни контрол върху изпълнението на мерките, които са набелязани и които са в съответствие с въведеното извънредно положение в страната. Благодаря ви. Народно събрание, въпрос към госпожа Петкова, как ще стане технологично разпространяването на информацията за това, което съобщавате в момента, защото много от потребителите на тези услуги са възрастни хора, много срещни четъци и няма да стига до тях информацията. Често, госпожа Петкова, госпожа Аврамова, лепят по дървета, по стълбата, че не знае какво си, когато има планови ремонти и това не е ефикасно за уведомяване, както е да се обсъдите. Ами разчитаме, че не бавим и ще е сайта на някого, това е абсурдно. Това е първият въпрос. Вторият въпрос е и до сега.
сега помислята е, че много от консуматорите, които беше да са донати на пъти на вода, и това е предназначено за население, не плащат. И техните консумации не се спират. Господин Иванов, и там е голяма дълга в бюджета. Какви от тях се трябва да покажа, аз предполагам, че не мога да се запътя толкова ли водата, на какво разследване ще бъде подложено и какво. И на последното място, как ще се избегне, нали, пък скриването на истината, дали си по-той способния или не, просто се решил да не подпиши в този момент, да се възползваш от гратисния период. И всичко това ще бъде ли предшествено спиране на това, ще подпомнете ли се спира така вече? Или първо ще се разследва в известно време, на което е спосил да стане на предиток, и да тогава ще се премиши. Ще пристъпка към спиране, ако не се запълни на това. Във връзка с вашия въпрос, госпожо Мановска, разчитаме основно не само на интернет страницата на съответните ВиК оператори, откъдето потребителите могат да получат информация за начините, които могат да отчитат своите водомери, както и начините, които могат да заплатят услугата. Разчитаме изключително много и на вас медиите, както национални, така и регионални медии, така че информацията за начина на инкасиране и на плащане да стигне до всеки един потребител и до всяко едно населено място. Да повторим, че инкасиране от инкасатор няма. Къде са мазмотурите стигат до всеки един задължен, а вие за информацията на всеки лично да стигне? Да повторя още един път, че ВиК операторите няма да инкасират сумите чрез изпращане на инкасатор в домовете на потребителите. Няма да влизаме в домовете на потребителите с цел спазване на дистанция между хората и ограничаване на контактите, така че всеки потребител може да по изборените вече начини, чрез обаждане с телефон, чрез информация за показанията на водомерите на интернет страницата, чрез SMS, във всеки един ВиК оператор ще уведоми потребителите и чрез медиите, регионални и национални медии. За да няма спекулации, може би трябва да предупредим потребителите, че ако някой се представя за инкасатор и иска да влезе във вашия дом, то той може да бъде и човек, който не е с добри намерения. Инкасаторите няма да посещават вашите домове, няма да взимат показания от водомерите до 29 март, когато обявяваме извънредно положение в България. Заплащането е на обичайните места, по обичайния начин, като ще бъдат спазвани всички мерки, които са предписани от Министерството на здравеопазването за ограничаване разпространението, така че ще бъдат дезинфицирани помещенията, в които се заплаща и вие можете да ползвате и услугите, които се извършват електронно и електронно заплащане на ползваната вода. Това, което и министър Петков и Иванов казаха току-що, едно неплащане на сметките на вода означава неплащане на електроенергията, която се дължи към дружествата, които са доставчици на електроенергия. И от тук следват и спиране на ток на ВиК операторите, спиране на помпите и липса на вода. Крайни мерки, крайна мярка е спирането на вода за неплащане на сметката за потребеното количество вода. Но аз мисля, че всички български граждани, така както в момента са обединени да се справим с кризата и с разпространението на коронавирус, трябва да знаят, че трябва да си плащаме и сметките, така че да можем да получаваме и тези услуги без вода. По отношение на разпространяването на тази информация, само да обележа това, че ние преди 2 минути буквално приключихме заседанието с колегите от 3
чрез своите възможности и способи ще направи така, че тази информация да стигне максимално бързо до всеки един от клиентите на трите разпределителни дружества. Такава информация ще бъде, тази информация ще бъде оповестена на сайта на Министерството на енергетиката. Тук са колегите от трите разпределителни дружества, всеки един от тях може да каже конкретно какви мерки ще бъдат предприети от тяхна страна, за да може тази информация да стигне максимално бързо, максимално разбираемо и коректно до всеки един български граждан. Така че от тук нататък започва, така да се каже, кампанията по това да разясним каква отговорност постигнахме днес в рамките на съвместното ми заседание. Що се отнася до неплащането на сметките за електрическа енергия, аз вече имам възможност да споделя, както и господин Иванов отбеляза, както и министър Аврамова отбеляза, всяко едно такова неплащане на сметки в тази ситуация би било фатално. И аз смятам, че всички ние като общество, като народ сме поставени в една ситуация на изпитание, но това е изпитание по отношение на нашите, да кажем, морални устои и на нашата отговорност като граждани. Това, че ситуацията е извънредна, не означава, че трябва да спрем да се плащаме сметки, защото в противен случай рискуваме държавата да затрудни своето функциониране. Така че неплащането на сметки наистина е крайна мярка. Аз съм сигурна, че с тези мерки, които ние набелязваме днес в рамките на нашето съвместно заседание, няма да се стигне до подобни ситуации. Ще има възможност за разсрочване на сметките, всеки един български граждани ще има възможност съобразно своите възможности да плати своята сметка в рамките на сроковете, които са удължени, така както днес постигнахме договореност. Пак повтарям, двойно удължен срокът за плащане на сметките. Ако ситуацията продължи по-дълго време, имаме готовност с колегите да седнем отново и разгледаме възможността за допълнително удължаване на тези срокове. А ако става въпрос за някакъв индивидуален случай, всеки един гражданин, който има определена потребност за това, може да напише съответното заявление и в разговор с съответното разпределително дружество да постигне един погасителен план, който отговаря на неговите възможности. Така че това по отношение на неплащането и пак казвам, в тази наистина тежка трудна ситуация всички трябва да бъдем максимално отговорни. А да бъдем отговорни, включва и това да изпълняваме своя граждански обществен дълг и задължение. Само да ви прех, извинявайте, когато някой не поддържа способен, ще му се спира ли толкова преди да се реши дали той действително реално не поддържа способен или просто бави плащането? Ако се изпрути, ще дадете на репетица. И не е последно място, ако им дадете думата, те да кажат. Както ще информирате структура, когато например в Ресово, хора, които са възрастни и чакат да снимат сложен дамо и интернетните телефони, почитат сайтове, както и чакат да дойде и красатели, да могат да влечат. С предлагане, ако може колегите, колегите от тези разпределителните дружества, всеки един от тях да вземе решение. Ще спира ли това? Аз вече споменах, че спирането на подаването на електрическа енергия е крайна мярка. Целта на днешното съвместно заседание беше да постигнем такава отговорност с помощта си, така че да не създадем условия и ситуация, в която на някой клиент да му бъде прекратено захранването. Всичко това, което правим, е насочено единствено и само към това хората да бъдат спокойни, да се чувстват комфортно в тази ситуация, която е извънредна и по никакъв начин да не затрудняваме техния нормален ритъм на живота. Сега ще помоля колегите от ЕРБ-ката да кажат всеки един от тях какви конкретни мерки са да по отношение на информираността на нашите клиенти, ние предприемаме едни стандартни комуникационни канали, а именно на самите фактури нашите клиенти виждат този удължен срок, за който се договорихме днес. И ние сме започнали една идея по-рано тази процедура, така че те вече ги получават с 20 дена срок на плащане. Допълнение на това използваме медии и прес-съобщения и сайтове, разбира се, че не всеки може да и не всеки използва такива комуникационни канали. По допълнение на това, преди да се премине към прекратяване на захранването, освен че сме дали удължен срок за плащане на сметките, ние имаме грижата да потърсим още три пъти нашите клиенти и
да се уверим, че до тях е достигнала цялата информация, че те дължат средства, знаят колко са те и какви са възможности за плащане, че ще ги заплатят. В тези единични случаи, в които действително имат затруднения нашите клиенти, ние индивидуално ги разглеждаме и намираме по-насилно решение, защото задълженията им да бъдат заплатени, да държим цялата енергийна система в функционалност, защото представете се, по два месеца, например, има мониторинг или масово не се заплащат сметките, това означава над половина метра отрите снабдителни дружества спират и не заминават нататък по веригата към снабдителните дружества, енергийна система, оператор и производителите. Това би наистина поставило в колапс цялата енергийна система. Поради тази причина ние обявихме срока за плащане и търсим разумно решение за тези, които са в наистина тежко затруднение. Добре. Димчо Станев, изпълнителен директор на ЧЕЗ Енергомобил. Здравейте, добре. Аз добавям го в Енергопропагандата. Както казва господин Станев, ние също така същите метки сме предприели с всички наши клиенти. Бъдат информирани съответно в културите. Допълнително към това водим много така активна комуникация с всички регионални кметове и областни управители, към които също изпращаме нужните писма за уведомяване на населението, така че всеки един да бъде информиран надлежно, освен всички комуникационни канали, които има в страница на Енергопропагандата и на всички дружества и така, всички медии, които ще бъде информират по обществеността. Така аз държа също да отбележа, че нашата основна мисия е да спазим здравето най-вече на нашите служители и на всички наши клиенти и контрагенти. И затова апелирам всички вас за същото и за разбиране да търсим популистски мерки, но по-скоро наистина са възможни икономически мерки да направим нужното, така че излезем тази ситуация. Тази връзка сме ограничили достъпа до всички административни сгради наши и единствено център за обслужване на клиенти има достъп за клиентите, където е нужно. Като те работят от 8 до 2 часа с половин час от почивка от 12-12.30 за дезинфекция и съответно планираме всички наши клиенти да заплащат по възможности сметките онлайн за всички възможни канали. Това е пъти пей, нататък, както бихме могли да помогнат нашата партньори на EasyPay, FastPay, български пощи и естествено центрите за обслужване на клиента, където е създадена на организация, така че да се влиза поединично, т.е. да няма спорта на хора, цивилизовано да се изчаква и да се влиза един по един с нужното отстояние. Също така, тъй като нашето дружество в момента провежда една кампания за публикуване ценообразуването, така че от 1 юли стопанските абонати ще имат нов начин на ценообразуване на такса за достъп на база предоставена мощност. Получихме запитване от клиенти, които ходят на място в момента в нашите центри за обслужване на клиенти и апелираме тези наши клиенти да се обаждат на телефоните и да събират информация онлайн. Както казах, всички говорим за дигитализация, така малко или много обстоятелствата ни наложат всички тези канали. И пак, нека бъдем активни и да не използваме популистични канали. По-скоро не искам да се отнесем на кого. Благодаря. Добър ден, от мен Калина Трифонова и ние в България. Ние също ще използваме абсолютно всички възможни канали за комуникация, за да предоставим информацията, за която днес сме се разбрали, включително и чрез разходите бонови и фактурите на клиентите, които получават. Там ще има информация за срока за заплащане, такива, каквито сме се разбрали, ще се обявяват към настоящия момент. При необходимост, след изтичане на този срок и на 29 март, имаме готовност отново да седнем, да видим каква е ситуацията и да набележим, ако необходимо, следващи стъпки и следващи мерки. Колегите вече казаха, всички планови ремонти, свързани с рехабилитация, профилактика на мрежата и свързани с прекратяване на снабдяването спират. Няма да бъде прекратявано снабдяването поради тази причина. В същото време
създали организация, всички планови дейности по мрежите, които не са свързани с прекратяване снабдяването, да продължат по начин, по който те застрашават живота и здравето на хората, съобразявайки се с възможността на министъра на здравеопазването. Организацията в нашите фронт офиси също е направена по начин, по който да се ограничи търпането на хора на едно място. Колегите ще работят в намален състав, за да може да предпазваме и нашите хора, вземат абсолютно всички необходими мерки за дезинфекция и протряване на тези помещения. Така че наистина работим в условията и съобразявайки се с заповедта на министъра на здравеопазването. И непрекъснато сме в контакти с регионалните медии, с прессъобщения, запознаваме клиентите за възможните начини на плащане по безкасов път, а тези, които наистина могат само на касите на български почти и на другите места за касов плащане, там също е създадена организация, така че да няма казахте, че се работите в посока за възстановяване на музеите с друга страна на България. Много повече подробности, имате ли повече яснота, как ще стане това и работи ли се по законодателната инициатива, тъй като сте чули такива коментари преди седмица? Благодаря. Това, което мога да кажа със сигурност, е, че в края на месец март Комисия за енергийно и водно регулиране ще излезе с решение за цената на природния газ за месец април, от 1 до 30 април. И действително заявлението, което получихме от Булгаргаз, е замаление малко над 40%. Към момента експертите на Комисията работят и считам, че намалението ще бъде в тези работи около 40%. Що се касае до втората част на договореност в рамките на тази промяна на договора между Булгаргаз и Газпром Експорт, министър Петкова съобщи, че до днес изтича срок, в който всички заинтересовани страни трябва да представят своите предложения по какъв начин да бъде компенсирани потребителите на природен газ, получен от Булгаргаз. Аз не мога да направя един предварителен коментар, защото очакваме да се запознаем с тези предложения. Мога само да добира, че решението, което ще вземем, ще бъде напълно справедливо, напълно прозрачно и всеки български потребител на природен газ ще бъде компенсиран със съответната сума, която му е била нацета за периода от 5 август 2019 година до 31 март 2020 година. Просто тези потребители, които евентуално искат да подадат заявление за разсрочване на своите сметки, по какъв начин могат да направят дали на място в някои от пунктовете или онлайн? И няма ли това примерно онлайн да се забави комуникацията между съответното дружество и потребителите? Благодаря. Аз се спомням, че такава възможност съществува и към настоящия момент. Всеки един потребител, който това са в индивидуални случаи, разбира се, който има основателни причини за това и желая да му бъде разсрочена сметката, може да го направи и сега. А всяко едно от електроразпределителните дружества на своите сайтове има подробна информация за начина, по който може да се случи това. Разбира се, в ситуацията, в която се намираме ние, стремежът на всички нас и на колегите от 3DRP-та е това да се случи по възможно най-бързият начин. Така че аз тук ще помоля, може би, колегите от ЧЕС и от някои другите електроразпределителни дружества, които могат да дадат конкретна информация за това как те в тази ситуация биха процедирали. Ние в момента сме осигурили, освен традиционния начин с посещение в Центъра за обслужване на клиенти, възможност за подаване на подобно заявление, както на телефона националния, който имаме, 0710-10, така и през сайта с
имейл комуникация с предоставяне на данни, с които да се свържем с клиента и отключваме всичко. Така че сме се постарали, както и всички останали колеги, максимално да дадем възможност на клиентите ни неприсъствено да получат тази услуга, която е необходима, в частност евентуално разсрочване на плащания. Господин Иванов много изчерпателно обясни каква е цялата процедура, свързана с механизма, върху който ние ще работим. Разбира се, днес трябва да изчакаме на края на работния ден, за да видим всички становища от заинтересованите страни, да ги анализираме и в много бърз порядък, до края на тази седмица, да имаме готовност за механизма, който бихме могли да предложим. В рамките на първата среща, която проведохме, стана ясно, че трябва да бъдат направени законодателни промени. Така че с колегите в парламента, с колегите от енергийна комисия, ние имаме съответните разговори водни с тях. Те са на разположение, тогава, когато е необходимо, ще бъдат предприемани необходими действия за бърза промяна в закон, така че да отговорим на обществените очаквания максимално бързо. Благодаря. Позволете само един кратък уточнен въпрос на госпожа Аврамова от Ямбичка България. Госпожа Аврамова, преди малко споменахте, че инвестициите няма близо до момента на хората в рамките на извънредното положение и споменахте дата 29 март. Но извънредното положение е 13 април. Може ли да кажете до коя дата няма близо до момента на хората? 50. Благодаря.